34-годишният Йоан Асенов научил за тежката диагноза през май миналата година. Вече ми сложиха и диагноза. Не е лека болестта, не минава лесно, няма да мине лесно. Докторите за сега не дават мнение колко курса ще са, тъй като след третата химиотерапия ще има скенер. Нали, всеки организъм различно понася лечението и не могат да бъдат категорични. Почна курс на химиотерапия, мина една вливка, която е от 3 дни. Сега му предстои втората вливка в понеделник, след това още една, 5 скенер и чак тогава ще кажат вече как продължава неговото лечение. Жителите на Дряново заедно с местната управа организираха поредица от благотворителни акции в подкрепа на Йоан. Той не само е наш съгражданин, той е млад мъж в разцвета на силите си, който почти всички дряновци познават. Той е личност, която наистина никога не отказва помощ, съдействие, работа на всички нас, така че, както бе казано и в началото на концерта, това е дълг на всички нас да го направим. Да се надяваме, че това, което правим, ще провокира и ще индикира други хора също да правят добро. Голям концерт с благотворителен базар обедини дряновци с милосърдната кауза. Най-важното нещо е, че ние сме хора. Трябва да си помагаме един друг и да правим добро, защото когато правим добро, ще се върне с добро. Така че всички хора, както виждате, има страшно много публика, сме се събрали, много артисти, да подкрепим Йоан и да му дадем шанс в живота. Само напред, само напред. Кампанията е преди седмица и половина, близо две, и толкова много пари се събраха, което страшно много ме радва. И не съм и очаквала нищо друго, тъй като нашия град, както виждате, се дигна и помага активно за нашия приятел. От благотворителната инициатива в подкрепа на младия мъж са събрани близо 28 000 лева. Желаящите да помогнат могат да изпращат по разкритата дарителска сметка на Йоан Асенов.